Лесна комуникация. На пръв поглед слушалките нямат микрофон, но реално имат такъв и то двоен, който е вграден в левият наушник. Той ще ви осигури кристално чиста комуникация с вашите съотборници, като има технология, която блокира до максимум страничния шум. Също така са от екоматериали и при този продукт Logitech запазват тенденцията да произвеждат своите продукти с мисъл за околната среда. Пластмасовите части в Logitech G435 съдържат минимум 22% рециклирана пластмаса, а картонената опаковка се произвежда от EFC сертифицирани гори. Също така Logitech G435 са въглеродно неутрален продукт. Цените на тези слушалки отново варират спрямо това къде ги търсите.